Здравейте, ученици! Днес ще говорим за кръговрата на водата, но преди това ще си припомним познанията, които имаме за кръговратът на водата, чрез задачка. Лъдът, който измерва температура, се нарича. Вярно ли, че водата променя своето състояние при различна температура? Водата превръща ли се в лед при? Вярно ли, че ледът се топи при температура 0 градуса? Снегът се топи при? Браво! Справяте се много добре. Сега да преминем към урокът. Изпарението на водата. Когато слънцето нагрява водата в морето, реките и езерата, тя се изпарява и се превръща в водни пари. Това е първият етап от кръговрата. Ако въздухът е мръсен, вредните вещества, които се съдържат във въздуха, могат да замърсят облаците и валежите. Но когато въздухът е чист, облаците са чисти и водата е също чиста и няма вредни емисии. Течаването на водните пари. Това е вторият етап от кръговрата на водата. Водните пари се издигат високо в атмосферата, където е по-студено. Там те се охлаждат и се превръщат в малки капчици вода, които образуват облаците. Валежите са третият етап от кръговратът на водата. Когато капчиците вода в облаците станат твърде тежки, те падат обратно на земята под формата на дъжд, сняг или град. Снежинките падат бавно, ледените зърна на градушката се движат много по-бързо и са много опасни. През топлите месеци също така вали, освен дъжд, понякога пада и град. А през зимата вали сняг. Градушката от снеговалежа винаги е придружена с дъжд и гръмотевична буря. Това, което виждате ученици, е картинка на станция. Това е сигнал, когато усети, че идват облаци. Когато тези облаци ще бъдат придружени с градушка, тази машина предава сигнал към базата, която трябва да изпрати ракета, за да се предотврати градушката. Изхвърля се ракета в облаците, самата ракета разбива облаците и така се предотвратява градушката. Тук съм ви прекачила клипче, което показва борбата с градушките, което може да изгледате в края на урокът. Или когато имате свободно време вие. Преминаваме нататък при попълването на задачката. Ледът при температура 0 градуса какво прави? Водата при 100 градуса температура какво прави? Когато се топи ледът, какво прави? Когато замръзва водата, какво прави? При водните пари се втечняват. Водните пари са чудесно! Пак се справяте много добре. А сега искам да свържете картинките с правилното твърдение. Браво! Чудесно се справяте и тук. А сега да обобщим познанията, които имаме вече, новите познания, които имаме за кръговратът на водата. Кръговратът на водата е процес, при който водата непрекъснато се движи в природата. Той включва изпарение на водата от повърхността на земята, кондензация на водните пари в облаците, валежи под формата на дъжд, сняг или град и събиране на водата обратно в океаните, реките и езерата. Този кръговрат е жизненно важен за поддържането на живота на земята, като осигурява прясна вода за всички живи организми. Водата се събира в реките, езерата и моретата, така започва отново целият процес. Това е новата дума, ученици, кръговрат на водата, която искам да бъде записана в речника за домашна работа
И така, също така искам да напишете и какво означава кръговратът на водата. За домашна работа ще ви поставя да направите проект на кръговратът на водата за следващия път да бъде готов. Ученици, днес се справихте много добре. Много съм доволна от вас. Вече знаете повече за кръговрата на водата и искам да ви благодаря за вниманието.